На кого ще бъде полезен OEE Master? Въведение. Във всяко производство ефективността е ключова, но как да постигнем перфектният баланс между скорост, качество и продуктивност? Ние от Food Industry Consulting ви представяме решение за оптимизация на производствения процес – технологичният инструмент OEE Master. Чрез него ще е видимост върху всяка стъпка от производството в реално време, което дава възможност да взимате още по-бързи и точни решения. Собственикът – контрол и поглед напред. Като собственик вече имате пълна яснота върху производствения процес. Проследявате в реално време работата на завода и получавате детайлен отчет за времето на работа, намалена скорост или спирания. А с прогнози за свободният капацитет лесно планирате нови поръчки и разширения. Информацията се събира автоматично и се визуализира в лесен за разбиране формат, което спестява време и ресурси. Така разполагате с точен инструмент за безпристрастна оценка на вашият екип. Началник производство. Прецизност в управлението. Чрез OEE Master ръководителя на производството осъществява ефективен контрол. Видимо на таблета има проблем на линия 3. Началник производство веднага се премества до мястото. Системата дава пълни данни за причината на проблема и времето на спиране. Това улеснява управлението и оптимизацията на процесите и екипите, като намалява времето за реакция. Мениджърът по качество. Дигитална защита и отчетност. Мениджърът по качество работи по-лесно и по-сигурно с дигитализирани инструменти. Всички проверки са документирани по график и готови за одити. Системата осигурява контрол върху инспекторите и изчислява автоматично данните за брака. Освен това, отчетите позволяват бърза идентификация на критичните зони и предприемане на корективни мерки. Техниците. Анализ и превенция. Техниците получават бърз достъп за качеството на работа на машините. Анализът на причините за спиранията и ефективната организация на резервните части са основа за по-добра бъдеща профилактика и реакция. Те вече знаят в реално време кои машини работят и кои не. И не само това, вече знаят как работят. Lean Manager – оптимизация и прозрачност. Lean Manager-ът фокусира усилията си върху най-важното, а именно да оптимизира процесите чрез скоростта на линиите, причините за спиранията и тяхната продължителност. Данните в реално време позволяват анализ на производителността и откриване на слабите места в процеса. Подобрената прозрачност помага за идентифициране на ключови проблеми и постигане на максимална ефективност чрез непрекъснати подобрения. Служителите – споделена информация и оценка. Служителите работят по-добре, когато знаят резултатите от своя труд. Споделената информация и отчетността в реално време подобряват координацията и повишават мотивацията на целия екип. Системата показва и индивидуалния принос на всеки служител, което насърчава професионалното развитие и работата в екип. Логистика и експедиция. Планинг с точност. Логистичният отдел планира с точност благодарение на актуалните данни от производството. Прогнозите за завършване на поръчките улесняват доставките и осигуряват точност във времето. Интегрираната система за управление на складовете позволява по-добро разпределение на ресурсите и минимизиране на закъсненията. Заключение. Вашия ключ към успеха. Както гласи известната фраза «Ако не можеш да го измериш, не можеш да го подобриш», нашето решение ви дава възможността да измервате и анализирате ключовите показатели за ефективност, за да постигате непрекъснати подобрения. Свържете се с нас и направете първата стъпка към трансформацията. Осигурете си конкурентно предимство на пазара и бъдете готови за предизвикателствата на утрешния ден.